Ама Яна да излезе. Яна, виж какво ще ти даде. Сашко, ела. Ама трябва да е. Ела. Първо да се чуди. Това какво е? Ще видиш. Просто си затвори очите. Не да ги отваряш. Това какво е? Пръстен. Дай да ти го сложим на ръка. Не, ще го дам на мама. Той е за теб този пръстен. Искам. Защо? Саша, ти защо и подаряваш пръстена? Я и кажи. Тата обичам. Тата те обичам. Разбра ли защо? Какво ще му кажеш? Благодаря. Гушни годи.